Здравейте, хора! Днес ще играем с ето този и тази откачалка. И... Ей, откачалки! Пишете долу в коментарите как се казва тази откачалка. Джак Ръсел учи на 9-8 месеца. 9 май. И май ще го гоним. Така че... Айде! Крака ми! Нищо не може да ни спре, както вика Ванко. Помпен рън! Латка! Латка! И латка! Поръчайте се от обувките на Runners.bg. Те не са моите обувки, ама ще ви харесат. Мен то обикалям в крак. Наляво, надясно. Не си взимайте Джак Ръсел. Първо, штури са. Второ, не е за вътре. Става за вънка, ето там му е къщата. Трето, обичат да хапят. Четвърто, не се пазят. Един път минаше един джип, той намаля те и леко върви. И директно през гумата иска да го сгазят. Ние направихме голяма грешка, като го взем. Не си взимайте и момче, защото пъка и дете си реши. Той се пека и те обдига крака и пека и дете не трябва. Виждате ли? Виждате ли колко е штур? А между другото, тук имаме костенурка, казва се Леонардо, 40-50 години, няколко. Ето го, штурака. Абонирайте се за канала, дайте лайк на това видео. Страшно много ви благодаря. На един клип с моторите с баща ми и белия мотор. Благодаря ви. Ви сте най-добрите. Това от мене. Чао.